Здравейте! Аз съм Владимир Димов. В момента се намирам в град Пафос, на остров Кипър. В момента тук живея и работя. Аз съм човека, който публикува тази реклама, тази невероятна програма. Искам да ви кажа, че се заслужава един човек, който се занимава с мултилевел маркетинг или с какъвто и да е друг бизнес и е жизненно важно за него да има голяма аудитория, да представи пред един много голям брой хора своя продукт или своя бизнес или каквото е избрал да покаже, че е необходимо да притежава такава програма за автоматичен постинг в групите във Facebook. Искам да ви кажа, че програмата е създадена на два основни езика. Това са английски и руски език. Последствие ще бъде обновена и на български език, и на още няколко други езика. Това не е никакъв проблем, но за момента това са двата основни езика. И докато аз ви говоря и правя този клип за вас, да видите за какво става точно на въпрос, виждате, че ми е заредил за момента поствала в 103 групи. След натискане на бутона Старт на самата програма. Виждате как работи. Аз не правя абсолютно нищо. Не преминавам от една група в друга група или търсене на една група на друга група, на постване, на текст, на картинка или на каквото и да е. Програмата има доста големи възможности. Може да публикува в неограничен брой групи във Facebook.